Във връзка с честването на националния празник на Република България в Шумен, на 3 март вторник се спира временно движението на моторни превозни средства по следните участъци. От 16 до 19.30 часа по улица Панайот Волов, участъка от Цар Иван Александър до булевард Славянски и улица Климент Охридски в участъка от булевард Славянски до улица Цар Иван Александър. От 16 часа за около 15 минути по булевард Славянск от улица Карел Шкорпил до площад Кристал, докато курсантите се предвижват за участие в тържествената заря проверка по случай 3 март. След приключване на ритуала, същият участък ще бъде за кратко време затворен, отново за около 15 минути, за да се осигури възможността за връщане на курсантите обратно във военното училище. От 18.30 до 19.30 часа по булевард Славянски от Руски паметник до централната сграда на военния факултет, временната организация на движение ще бъде обозначена с необходимата вертикална сигнализация.